Бях един от малкото в политиката, които са чели Васил Левски въобще, а не съм чел докладите, които са ми писали сътрудници. Явно съм прочел Левски правилно, защото никога не съм си сменял убежденията. Да го четат другите, които само го цитират, подчерта Красимир Каракачанов. По отношение на предстоящите парламентарни избори, той заяви, че те няма да се различават от останалите. Опит да се спечелят изборите се прави не с това какво си направил и какво може да направиш, е да се плюе опонента. Но, за съжаление, такъв не е менталитет. Пак ще цитираме Левски на този ден. Той е казал, не, думи са нужни, а дела. И тези, които излизат и измислят за какво да критикуват, да кажат те какво са направили. Всички са конкуренция на предстоящите избори, но не ме притеснява 4%-овата бариера, заяви още Каракачанов. Практиката е показала, че около ВМРО винаги има един скрит вод. На евроизборите, ако помните, също някои социологически агенции обясняваха, че ние сме около границата. Може би един, може и да не вкараме. Вкарахме двама. И с 3% над границата. Притесняваме как в следващия парламент с подобни политици, които се мразят помежду си, ще се прави някакъв консенсус името на това да се прави нещо полезно за хората. Той допълни, че многократно е казвал с кого няма да се коалира ВМРО. С БСП не е възможно, а с ДПС е забранено. Малко по-късно вице-премиерът произнесе и слово за апостола пред паметника на Левски в центъра на Велико Търново, където също беше отслужена заокупойна молитва и изпълнен военен ритуал по поднасене на венци и цветя на паметника на бележитият българин.